Опити за разобличаване на лъжата са се правили още в далечното ни минало. В древността блюстителите на реда са давали брашно на заподозрените в измама. Смятало се, че устата на виновника ще пресъхне заедно с брашното. Към днешна дата, благодарение на новите технологии, могат да бъдат направени много по-коректни изследвания. Според международната статистика, с полиграф ние научаваме истината с точност над 97%. За да проверим как функционира популярният метод, сядаме на детектор на лъжата. Вие Милена Енчева ли се казвате? Да. Вие крадете ли на работното си място? Не. Крали ли сте някога през живота си? Предварително разбираме какви ще бъдат въпросите, които ще ни бъдат задавани в хода на теста. На един и същи въпрос целенасочено отговаряме по различен начин. Резултатът е на лице. Имаме само един артефакт, който се намира тук, но това не означава категорично, че госпожата ме е излъгала. Това, което мога също да коментирам първоначално, е, че стрес нивото е в рамките на нормалното. За да се ограничат корупционните практики в системата на МВР, висшите полицаи ще сядат на подобен детектор. Всички ръководители на служби, отдели и сектори във вътрешното ведомство ще бъдат тествани с полиграф до края на годината. Доколко обаче тези методи ще бъдат ефективни, разговаряме с специалисти. Преди години подобен род услуги оказваше Института по психология с една система, през която служителите минаваха на оценка на психологическото състояние. Всъщност, живота показва, че това е един инструмент, който поредните ръководители ползват за това да махнат съвсем легитимно, без шанс за връщане от съда, хора, които не са им удобни. Резултатите от теста зависят както от заобикалящата ни среда и емоционалното ни състояние, така и от опитът на този, който задава въпросите. Възможно ли е да стават грешки? Полиграфа не може да сгреши, защото полиграфа е замерващо устройство. Може да сгреши лицето, което ви изпитва. Това е така, защото на практика заключението от полиграфското изследване се прави изцяло от човека, който ви е провел интервюто или от негов колега, който преглежда полиграмите. Ако тези лица нямат достатъчно опит в практиката си, биха могли да дадат грешни резултати. Според бившия главен секретар на МВР, полифизиографът не е надежден способ за установяване на истината. Той може да бъде използван от психолози само за да провокира реакция у изследвания обект. Дава примери от историята. Най-големите шпиони, Олдрич Еймс в ЦРУ, който отговаряше за контраразузнаването по линия на Съветския съюз, се оказа всъщност агент на КГБ. И още няколко такива висшестоящи агенти на КГБ и ГРУ и в ФБР редовно са минали през всичките години 2 пъти годишно на полифизиограф и той е давал оценка за това, че те са лоялни и не са предатели. Според психофизиолози обаче, тестването на служителите в МВР може да има ползотворен ефект. Полицаите, както и всички други длъжностни лица, особено в държавния сектор, биха могли да взимат подкупи. От тази гледна точка, първо, респектът от това, че примерно ежегодно ще бъдеш подлаган на полиграф, би предотвратил приемането на подкуп в бъдещо време. Работещите с полиграф разказват, че напоследък зачестяват случаите, в които заподозрени в престъпления биват подлагани на детектор. Резултатите се използват от полицията за насоки, но не важат пред съда.